Здравейте отново, това е Доброто Европа по Евронюс България. От рано сутринта следим всички детайли около развитието на събитията в Съединените щати. Опит за покушение срещу бившия американски президент Доналд Тръмп. Той е леко ранен и вече освободен след преглед в болница. Иначе, според непотвърдена информация, която вече циркулира и с американските медии, стрелец е 20-годишният Томас Крукс. Въпреки инцидента, кандидата за президент на Републиканската партия ще участва на форума в Милоки, където официално ще бъде издигната неговата кандидатура за Белия дом на изборите, които предстоят през месец ноември. Представителя на бюрото ФБР, който е специален агент от там в офиса му в Питсбърг, заявява, че за сега ФБР не може да идентифицира човека, стрелял по Тръмп и не знае каква е била неговата мотивация. Изведени са няколко изстрела. Хората са чули между 6 и 8 изстрела на брой. Свидетели разказват според медиите и в свои профили в социалните мрежи, че са видели стрелеца, казали са на специалните служби, но не са му обърнали внимание. В продължение на няколко минути не е имало реакция. След това са дошли и изстрелите. Виждате кадрите на бивши американски президент Доналд Тръмп, който дори написа в профилите си в социалните мрежи, че е добре, но се е разминал буквално на сантиметри от смъртта и че част от дясното му ухо е откъснато. Това бяха неговите публикации. Семейството на Тръмп благодари на Secret Service и на всички служители на реда за това, че са спасили живота му. Видяхте преди малко кадрите, виждате колко много хора са били на предизборния митинг в Пенсилвания. Очакваме повече информация за стрелеца, за неговите мотиви и за това какво ще се случи от тук насетне по отношение на разследването на ФБР. Продължаваме и с водещите събития от нашата страна през изтеклата седмица, както и техния анализ. Какви ще са ходовете на партия Възраждане при втория и третия мандат, които предстоят? Ще приемат ли депутатите в парламента предложението за референдум за въвеждане на еврото у нас? И какви ще са целите на новата партия в Европейския парламент, Европа на суверенните нации? В следващите минути мой гост е депутат от Възраждане Ангел Славчев. Здравейте, добре дошли. Здравейте, добре заварили, добро утро. Господин Славчев, всъщност тази седмица дойде новината, че вие и Има такъв народ ще инициирате референдум по въпроса за еврото. Защо се налага това да се случи точно сега? Възраждане за пореден път показва, че си изпълнява обещанията и каквото кажем го правим. Когато събирахме подписи преди една година и събрахме 604 000 подписа, но парламентът и Конституционният съд отхвърлиха тази подписка, сега имайки възможност в това Народно събрание 50-то да входираме същия въпрос и да има референдум по него, го направихме тази седмица и това беше новината от най-важната в парламента. А как привлякохте Има такъв народ към вас? Вижте, един демократ трябва да приема референдума като нещо, като изконна ценност. Тоест, референдумите са същината на демокрацията. Само, че се да се произнесе, че вашия референдум не може да бъде задаван въпрос по този начин, с такъв предмет. Ами, всъщност, кой съд? Конституционният съд, в който доминират ДПС и ГЕРБ? Да, тези хора ли доминират? Ами доминират, за съжаление, и това работи срещу българските граждани. Всички изследвания, които се направиха във времето, казват, че българският народ, т.е. гражданите, искат да има референдум. И да си кажат мнението. И ние, вижте, и референдум има две страни. Има за и против, нали така? Ако българският народ каже, искаме еврото, значи искаме еврото. Ако каже обаче, искаме да отложим българският, т.е. приемането на еврото България за следващите 20 години, както е заложено във въпрос, защото ние не казваме отричаме еврото, ние казваме да отложиме за 20 години. Това е една разумна практика. И най-демократичните държави в Европа го правят. Въпросът е, че другата пък страна казва, контраргумента е, че когато ние сме се присъединявали към Европейския съюз, сме поели ангажимент да станем част и от еврозоната. Как се нарича нещо? Защо се налага да правим референдум по тази тема, след като вече веднъж сме казали да? Как сме казали да? Кой е казал да? Близайки в Европейския съюз. Попитаха ни ли с референдум искаме ли? Искате да кажете, че това е било грешна стъпка и не трябва казвам, да мислим че е за излизане от Европейския съюз? Че 2007 година никой не попита български народ искате ли не искате и никой не му каза какви са
параметрите на това влизане вътре. И да ви попитам нещо. Ама когато, не ми отговаряте, трябва ли да излезем от имаме нещо, в което съюз. Влизаме, влизаш, има вход, но няма изход, как се нарича? Нарича се капан. Капан ли е за България влизането в Европейския съюз нека и присъствието нека, ни там в момента? Не в Европейския съюз, говорим за приемането на еврото в момента. В държава, в която... Понеже вие питахте за 2007 и Европейския съюз за това. За мен и тогава, моето лично мнение е, че трябваше да има референдум. Както и за НАТО, така и за Европейския съюз, така и сега и за еврото, трябва да има референдум. И в крайна сметка те са еманацията на демокрацията. Защо тогава всички държави в Европа, които не са част от Европейския съюз, според вас се стремят да бъдат част от него? Коя? Швейцария ли? Швейцария има различни отношения. И тя е в Европа, нали? Всички околни на нас държави. Ето, взимаме добрите примери. Сърбия, Северна Македония, Албания. Сърбия и тя се стреми да стане част от Европейския съюз и да приеме еврото, така ли? Не. Обаче се опитва да бъде част от европейската общност. Ние всички сме присъединителни фондове. Чакайте малко сега. Ние сме Европа. Друг е въпрос, това е европейския континент. Традиционализатори, включително Уесли Кларк тази седмица определи Сърбия като нещо като троянския кон на Русия. Каза, че е застрашена цялата сигурност на Балканите по този въпрос. Европейския съюз е едно. Европа като континент е съвсем различно нещо. И другата важна новина от тази седмица е, че партия Възраждане за първи път от 10 години успя да създаде собствена политическа група в Европейския парламент. Това, което на всички ни се присмиваха, че ще го направим, ние го направихме, това, което обещахме, направихме. Дори Петър Волгин е говорител на нашата група. Това са важни неща. Партия на суверенните държави, на суверенитета. Тоест... Какво ще прави това европейско семейство, Европа на суверенните нации? Нали знаете, че редица депутати, евродепутати през годините казваха, че когато това са крайни формации, около тях се оформя нещо като санитарен кордон. Всички ги знаят, че са там, но не работят с тях. Има ли опасност да се окажете в такава ситуация? Аз си спомням 21-а година, когато Възраждане влезна в парламента и всички казаха, това е повече. Възраждане не може да дигне повече. Това е максимума, от тук нататък приключват. Когато започна кампанията за Европарламента, всички казаха, Възраждане ще създава европейска група в парламента. Стига глупости, никой не е създавал такава. Тоест, всеки път каквото кажем, ние го правим. Тоест, Възраждане непрекъснато качва своя брой народни представители последователно във всеки парламент. На тези избори не беше чак толкова добро представянето ви, колкото очаквахте. Имаме ли един отгоре депутат? Имате ли? Имаме, да. Един отгоре. Да, миналия път бяхме 37, сега сме 38. Mm-hmm. В тази връзка ГЕРБ пък падат. От 69 падат на 68. Продължаваме така наречената там. Продължаваме промяна и така. Всички падат. След като казвате за Европа, а имате съмнение относно нашето присъствие в Европейския съюз, защо ви е толкова важно да отидете в Европейския парламент? Защото искаме да предоговорим... Нали не вярвате, че той работи? Искаме да предоговорим условията в Европейския съюз. Такива, че да бъдат полезни за България, а не такива, които да бъдат в ущърб на всички нас, и като бизнес, и като граждане. Това искаме да направим там. Затова отидахме там, затова създадахме група, която да се бори именно с тези неща. С кого смятате да работите в Европейския парламент? Със сигурност ще работим с всички и ще водим разговори с всички групи. В крайна сметка ние там Европейския съюз и Европейския парламент не са като нашия парламент в България. И там нещата са доста по-дипломатични, политически, водят се разговори, взимат се решения. Нали, и личното ми мнение е, че там нещата се случват много бавно, нали, защото администрацията е огромна. Но въпреки това, аз смятам, че ще постигнем дългосрочната задача е това, да предоговорим условията на България в Европейския съюз, така че те да бъдат в полза на България, а не да бъдем само нетен износител нататък. Само, че всички статистики сочат, че парите, които ние през годините сме получили, са много повече, отколкото сме дали. И това е информация, която всеки може да достъпи публично в интернет, така че да не спорим за това. Аз ви каня официално да отидем пред ни земеделци и да ги питаме тях, искате ли? Едни, които си затвориха оранжерията... Надали това ще е продуктивно за зрителите, за това да спрем с тази тема, да се върнем към българския парламент. Какво ще правите по време на втория мандат, който се оказа изведнъж тази седмица, че ще бъде връчен не на ДПС, а на Продължаваме промяната демократична България? А имаше ли въобще среща с тях, защото те отрекоха да са преговаряли с когото и да било от вас? Сега. Първо има още няколко дни, не се знае дали някой от Продължаваме промяната няма да се откаже и втори мандат да дойде във Възраждане.
Разбира се, това в... Те и да се откажат, те ще получат втория мандат, освен ако не им се разпадне парламентарната група. Не, вие очаквате ако ли подобно разпадане? Ако не им паднат депутатите, т.е. те имат 39, ние имаме 38, ако те станат 37... Е, как могат да станат 37, ако няма напуснали? На шегата, да, напуснали. Добре, да излезем от шегата. Така. Втория мандат е мъртвороден. Продължаваме промяната. Според мен няма да успеят да консолидират мнозинство в този парламент. Най-малкото, защото те досега работиха с ГЕРБ и с ДПС, а пък това, което трябва да се направи, един парламент и едно правителство, което да бъде ДПС и ГЕРБ да не участва с него. Защото съгласете се, че последните 13 години ГЕРБ са в управлението по един или друг начин, нали, с малки изключения. ДПС също, те са си от 30 години в управлението по един и друг начин. И в крайна сметка тези политически формации показаха, че не са способни и в последните няколко парламента да съставят мнозинство и управление, което наистина да работи за държавата. В тази връзка Възраждане иска третия мандат. Държим на това, защото ще проведем разговори с всички политически партии, с изключение, разбира се, на ГЕРБ и на ДПС. И ще поставим нашите условия, които поставяхме, разбира се, и по време на предизборната кампания, референдумите. Това, за което си говорихме с вас началото. А очаквате ли останалите политически партии, извън ГЕРБ и ДПС, които няма да каните, да се отзоват на тази покана? Това зависи от тяхната политическа зрялост. Ако имат такава, ако са успяли да си надмогнат егото, съм убеден, че стане. В крайна сметка говорим за бъдещето на България и че трябва да има едно стабилно управление с ясни и точни цели какво ще се прави. А за въпросите, които поставяме за дали да бъде прието еврото в България или не, има много прост начин и той се казва референдум. Има ли референдум? Нещата хората ще си кажат. Същите въпроси. Дали искаме да участваме в НАТО, защото в момента ние не знаем премиера Главчев какво точно подписа, какъв е този военен Шенген в България. Вие знаете? Военен Шенген. Ами да, ще има някакъв военен Шенген. Какво значи военен Шенген? Еми, тази седмица ще има разпит на Главчев в Народното събрание, образно казано. Защо но ще военен го... Шенген? Не знаем. Това дойде като информация от срещата на НАТО. И тази седмица ще има пак изслушване на министър-председателя да чуем какво ще представлява този военен Шенген. Аз това прочетах в социалните мрежи, в документите от НАТО, които излезнаха. Така че е важно да чуем какво представлява това, защото България не иска да бъде вкарана в никакви военни действия и да участва по никакъв начин в войната в Украина. Виждате какво се случва в парламента, колко много партии се разпадат. Такова чудо не сме виждали отдавна, да има 38 независими народни представители. Не. Възраждане, стабилни ли сте и какви са ви отношенията с Величие? Възраждане, дали е стабилна? Това е най-стабилната група и дори го призная господин Борисов. Монолитни. Всяка сутрин сме там в 8:30, най-късно. И ако пуснете кадрите, понеже аз седя и гледам, вече за първи път съм народен представител, и ви виждам какво става. Когато се гласува в момента наредбата за работа, правилника за работа на Народното събрание, депутатите на ГЕРБ, на ДПС, на БСП, на Продължаваме промяната, тя ги няма. Погледнете нашата редица, където е Възраждане, всички сме там. Тоест ние сме най-стабилно работеща, до момента имаме вкарани над подготвени. Тъй също тази седмица трябва да започне да работи вече Народното събрание. Тоест да не очакваме при вас да имаме процеси на разпадане. Няма причина да има, напротив. Ние вървим само нагоре. А имате ли нещо общо с разпада на Величие, както и Евелин Михайлов, Николай Марков, техните искри вчера? Вчера, между другото, Евелин Михайлов беше при нас и поиска Костадин Костадинов, който бил взимал 1 милиони от руска страна, да се яви на детектор на лъжата, заедно с всички други политически и партийни лидери в България. Дали би се явил Костадин Костадинов, вашия лидер, на такъв детектор на лъжата? Аз смятам, че нито вие, нито аз сме психолози и психиатри най-вече, за да обсъждаме тези личности. За мен фокуса не трябва да бъде в тези хора, които говорят небивалици и се занимаваме с тяхните глупости вече седмици наред. Но всички социолози казаха, че са ви откраднали гласове на изборите. Вижте, от Възраждане. За мен въпросът в момента е какво правим с здравеопазването, какво правим с пенсионерите и с тях, а не какво правим с някакви хора, които се замерват с интриги и с компромати един с друг. Има вече комисия в Народното събрание, тя ще събере всички данни от службите, от ДАНС, от НАП, от всякъде и
ще излезе със становище. В крайна сметка, бихте казали? Ще... 30 секунди имаме, да. Има ли шанс за правителство в 50-я парламент или отиваме на избори и вие как ще се представите там много кратко? Шанса на 50-то Народно събрание да има правителство се казва Възраждане. Възраждане е тази която, организация, която може да обедини в момента всички срещу ДПС и ГЕРБ. Това мога да ви кажа. Как ще се представите на следващите избори, ако все пак ги има през есента? Народът ще реши. Български народ ще реши. Благодаря ви. Ангел Славчев, депутат от партия Възраждане. 9 часа, време за новини. Последните подробности за атентата срещу Доналд Тръмп.